Защо не са забранени комунистическите партии в България според вас? Ми не би трябвало да са забранени. Защо като комунистическия режим е обявен за престъпен? Нали сме демокрация? Еми да, и затова би трябвало да са забранени, а те не са забранени. Даже сега на тези избори, които предстоят на 2 април, ще има в една коалиция 2 комунистически партии. В момента има ли комунистически партии? Аз не знам, има че... Има 2. Защото той имаше преди години, но мисля, че ги няма тези комунистическите, които... Сега даже ще участват и на изборите. БКП-то отдавна го няма. Не БКП-то, други партии. Аз не съм знала, че има, но не съм си замислила по този въпрос, да ви кажа. След като искат забрана на Луков Марс, защо не искат и забрана на комунистическите партии? Ага, вие ги отъждествявате. Да. Фашизъм и комунизъм. Не е фашизъм. Е, Луковия марш, те така казват, нали, които те го... Те могат да казват много неща, но то не е фашизъм. Еми, така го отъждествяват, които не искат този марш. Луковия, ми... Според мен е, тези партии, дори да не ги забраняват, когато нещо народа не го иска, то от само себе си ще изчезнат. Според вас, защо не са забранени комунистическите партии? Еми това лошо е, че аз съм друга специалност и не съм политолог. Ага. Ми, защото комунистите си на власт от тогава до сега. Ема след като искат забрана на Луков Марс, защо не искат забрана и на комунистическите партии? Еми защото точно комунистите, които са на власт, искат забрана на Луков Марш. Вие за ли против Луков Марш? Не съм против Луков Марш, защото познавам българската история. И тя не е тази, която се представя непрекъснато. Напълно съм съгласен с вас. А наближават избори, в които в една коалиция ще участват 2 комунистически партии? Еми, според мен това за тях е добре. Защото който не харесва едните, ще хареса другите. А според вас, крайно време е да се забрани събора на Копринка? Ами аз заради това не хода, направо ще ви кажа, защото там има и други събития, например събиране на радиолюбители от цяла България, но негативната енергия, която тези хора имплантират в цялата местност и язовира, направо там не трябва да се ходи. А дали се забрани, не знам. А поднасянето на венци и цветя на паметника на Тодор Живков не е ли предпоставка да се забрани участието на една партия на изборите сега на 2 април? Е, не, едва ли, защото нали, Тодор Живков си е, който го харесва, може да му слага венци, може всичко, нали, да. Защо според вас не са забранени комунистическите партии? Не са забранени, не знам. А трябва ли да бъдат забранени според вас? Свобода има, нека който да използва твоя свобода. Е, вие за или против ли сте това нещо? Все пак партиите трябва да има хора, различни хора, които разбират от политика и от други неща. Аз съм на 62 години. При комунизма се живееше малко по-добре. Колко по-добре от сега? Еми имаше работа за всички. Но комунистическият режим е обявен за престъпен. Така е, защото ги научиха тия демокрацията да крадат повече, отколкото трябва. Затова... По време на комунизма никой не е крадял, така ли? Имаше за всички. Можеше да се крадеш, ама имаше си хлеба, не е бил никога 2 лева. Имаше работа за всички сега. А младежите, какво правите вие, като няма работа? Ето, ние нашето е минало. Аз съм бил и от тук, и от тук, от двата строя съм пил. А вие? А след като искат забрана на Луков Марш, защо не искат забрана и на комунистическите партии? Защото нашите ги е страх. Ние бехме до сега колония на Русия. А сега щехме да станем колония на германците, обаче бай то ще го батисаха. Ще се забрани ли събора на Копринка? Може да се забрани, зависи от... партиите, които таковат. Аз съм съгласен Бойко да стане. Ама той не иска президент, той си беше такой и се махна, защото виде, че с тия не може да се разбереш. А поднасянето на венци и цветя на паметника на Тодор Живков не е ли предпоставка се забрани участието на една партия на изборите? Гледай са, трябва да уважаваме мъртвите, защото Тодор Живков все пак е бил някаква легенда, разбираш? Както Левски, както другите. Те са легенди. Те е минало времето. Да видим какво ще направят тия сега.
Вижте, не мога да направят правителство. Колко време стана? Колко време стана правителство не мога да направим? И се мъчиме, и се чудиме какво правим, и ние само ни плюват от вънка.